Интересна крепост тук. А още по-интересен е мост, който е супер. Ето ме и мен. Ето го моста, много интересен мост. Минава влак и се държи разположен на голямо разстояние. Как издържа, много интересно. Ето тук е тая крепост същата. Отгоре се чува влак. Ето го и моста пак. Страхотно мост.